Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на GTA 5 Online, където съм ви подготвил наистина интересни мини игри. Ще започнем с Bomb Runner, след което имаме сумо с падащи платформи, после класическо сумо и накрая ще завършим с Spike Attack. Единствено последната мини игра не знаете какво представлява, а именно това са три топки, които са с шипове и ви преследват и се опитват да ви убият. Последният оцелял печели. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още такива мини игри, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. А сега, приятно гледане! Кой ще бъде първи бомба? Кой е? Крадеца, не! Чакай, дай на монстра! Чакай, сериозно ли? Искам монстра да умре първи! Имам да му отмъщавам! Предаде я! На пъто! Айде, с Богом Про! Не! Далеч! Много ме блъскате! Имам чувството, че монстъра ще бъде следващ. О, турбо с Богом! Не! Няма какво да направя, абсолютно. Кой е бомбата? Къде е? Къде са пъс? Не! Предаде ми я! Това не е честно! Не! Дам я на този пич! Как бе? Дръж! Ама, не стана! Рип. Еф. Мале! Айде, монстре! Айде! А! Как? Какъв лак? Опрях го с наплици. Къде си го опрял, бе, ти беше на 3 метра от него? Явно на вас ви лаги, а на мене ми... Ами... На нас ни лаги! Ти си с твоя тостер! Айде, втори рунд. Сега стоя максимално далеч от всички. О, защо аз? Не. Само аз няма да съм, съжалявам. Писна ми! Бомба, разкарай се от мен. Бум. Ууу, майки е точно пред мен, аз към него тръгнах. А, предаде я! Той приятел тръгна да обикаля. Те си я предават там. Коли ще умрат мамата? Опа, айде! Турбо си заминам. С Богом, Турбо! Еф! Ооо, той е зад мен! Цялото време. Айде, едно! Не искам да се падам повече, бомба! Къде е? Охо, ето там отсреща! Махам се от тук! Всъщност, чакайте малко! Обръщам отново, ще се върна! Не бе! Какво ме плъскаш? Беги! Ужас! Бяга! Стой далеч! Не! Така! Този е по петите ми! Съжалявам, но няма! По моите пети! Бум! Кой се падна? Айде! Монстърчето замина! Ами, май няма да успееш да я предадеш. Оу, браво! Ами, вече съм в топ 10. И най-накрая. Да се похвалиш с нещо. Да се. Не! Кой Саши? Бягам! Бягам! Рип! Не! Рек монстър! Бягай! Крадец! Гадина! Какво направи? Съсипа живота ми! Чакай! Не направих! Дядото. Къде си? Монстър е от жълтите, така ли? Ела тука прекрасно монстърче малко. Оле-ле! Айде, започнаха да падат платформи. Ужас! Айде, възмей. Крадец, здравей! Човек, аз блъснах камък. Епла. Камък, ти пък. Сега... О! Не, съжалявам, ти ще паднеш. Чао, крадец! Браво! Оле-ле, тук има тирчета, това не ми харесва. Виж дута, аз тонах сам. Исках да тона тебе, ама помрех. Здравей, той ме прескочи, изкара ми акъла. Туник! Ох, той ме прескочи. Аз сам се удрям. Остане!
Не, не! Да, той е умрял, браво! Турбо! Ело тук, Турбо! Его тук, бе. Ще ми викаш ти ела. Добре, айде ела. Айде, айде. Айде, айде. Айде. Айде, да. Ела. Искам те. Ще те изям. Айде. Айде, отбор, стягайте се. Олеле. Монстъре, къде си? Що мене? Опа! Ето към едно мое приятелче. А, ето го и другото бе. Това гадното по Иван, приятелче. По Иван, по Иван. Гад. Опа! Тук един го... А! Мале, как ще ме прецака? Турбо! Спасих те! Наша чеза ме прецака. Чакай. Остане, бегай, искам да живея. Дори не гледам дали има някой зад мене. Крадеца беше на косъм. Айде, оцелиха го. Убих двама. Мета факапнаха. Убих двама от отбора на Васил. Ай сега да бъде умрен. Аааа, не! Тук са много жълти, гадини! Да бе, точно за тебе си мисля. Сутрин, обед, вечер Васил ми е в главата. Махай се. Не ме занимавай с... ЧОВЕК! Как умря, бе? Турбо го изкараха. Как? Човек... Той просто ме метна нагоре. Това беше Иванех. Ох, крадец! Спри! Абе, пазете се, защото той като ви шибна с лопатата и като ви качи нагоре. What? Грандма, виж къде се качи. Гледай, гледай! Гледай, Грандма! Аз това исках да направя! Опа, умря! Не! Ау, монстърче! Твърде нагоре се качи. Монстърче! Чай са! Ей, тъв, туфлик! Спри се, спри се. Ох! Айде, че остре! Махайте се от мен, искам да си живея. Няма, няма да живееш, крадец, давай да го... оправим! Имайте предвид, че Джигърнаута, като ви удари с лопатата и ви дига твърде високо нагоре. И всъщност, като ви хвърли нагоре и по този... НЕЕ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 Е
Тос пък ще печели. Ох, монстъре! Твар! Ева тук, ева. Сега ще видиш ти. Ела. Не. Къде се блъскаш там при тирчетата, ей? Къде се блъскаш ти? Банката да изчезне. Ууу! Това заболя. Чакай, аз изгубих моя приятел. Видях нутри за малко. Ела, моето момче. Ууу, чакай да се пази от големия приятел. Абе, човек, остави Робина, бе. А, така. Абе, остави го Робина, бе, гледай го. Ти душа нямаш. Се, какво си мислиш, бе? Твар! Изчезни! Не, много тирчета срещу мен! Айде! Розмата. Ааа, ти колко си! Чакай. Ще ме бутеш. А че па с това хасе му кнобър пауърнат. Айде! Готов е! Няма гипатик, докато после ще го изстрелват на 20 км. Ще упомня, че беше купила това. Нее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 еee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 
ми, крадецът няма да живее. Крадецът няма да живее. Сега ще умре той. Гъмзата, путай гъмзата ме! Чакай бе, ще умра! Хайде замина. Така. Ох, крадец. Бягай, няма как да победиш, ха. Ще го бия. Това е Зенторно, бе. Това е Зенторно, да. Това е моята кола. Не твоята кола, това е ши. Бягайте, бягайте на другата платформа, бе. Айде, бе. Ти наистина ли си толкова ретардясал? Айде. Айде, крадец, и ти си яр. Оле-ле. Крадец. Елани! Той тир тръгна централно срещу мен! Я да видиме. Ой, монстъра си. Тук има едно тирче, ще му направя рампичка. Хайде, хайде, изчезни, изчезни, гаден тир. Господин Иванчо ме удари много жестоко, това заболя. Крадец, къде си бе? Аз съм жълт, не бях. Ау! Пръми, пръми. Мале,
това заболя. О, искам ванката да го взема с мене. Ела тук, гадина! Ига ме фокусираха, ако ме се фокусираме. Къде си? Аз бях този голям на тир пред тебе. Не, крадеца ми направи рампа! Не, някой да ми помогне, моля ви се! Хора, чакай, чакай! Сплескаха ме много жестоко, обаче колата ми почти гръмна, човек. Не трябва да ме докосват. А се, дай да караме заедно да ги прецакваме. Аз ще карам и... Ти искам да ме пазиш, човек, защото аз съм буквално на плюмчица. Ух. Господин Иван Чотир, айде рампичка. Потъвай! Yes! Убиха! Така, остана само един. GG, бута. Айде! Спечелихме. Браво. Господин крадец, идвам отново за теб. Леле, той е нашия. Какво направиха? Така, оп, ще се пазя този път, че тези тирища са много лоши. Не, кой бе? Ето го крадеца. Опа, монстър е пада ли? Не, жив си. Време за кола. Ама рек, това е тежко. Чакай, крадеца пада! Точно това искам да виждам. Монстър е... Е, не мога, човек. Не, аз идвам с теб. Заедно отидохме в рая. Финален рунд. Не трябва да го губим. Хайде, отбор. Ето крадеца за... Пред него съм. Къде зад него? Добре, о, някакъв изхвърча много жестоко. Ето зад... това. Не, искам да живея. Аз искам да живея, добре. Оцелях. Назад, на кола ми, издигам се. Жив съм, бе. Турбо загина този път. Малт. Да. Така. Ще си отмъстя за тебе. Направих рампа. Оп, айде и той е тука. Не. Монстъре. Спого, монстъре. Крадец, остави ме! Това пак е обърнал, е, писна ми, това е дъпо. Ох. Чекер няма да взема. Дай по това. Рампичка на този приятел. Не, мале, сам щях да изпадна. Ела тука. А така. Оп. Добре, мисля, че го убих, браво. И крадеца загина. Уестландър, аз съм... Ето е тука, оп, подкосих го. Все още се е задържал. Ама всеки момент трябва да умре. Как живее? Не знам. Върнат веднъж и ето, за това ти говоря. Оооо! Изчезни от тук, бе. Голямо превозно средство. Слизаме на долната платформа. Вече става много опасно. Така, този го убих. Сега... Ей, това тук също ще приключи. Това се е уби наш. Съжалявам. Колко наши убих? Всички. Да, ужас. Да се ти дали си далтонист. Чакай. Неко, че ще блъснеш нашия. Няма. Не! Чакай! Паднах. Нищо. Опа, браво. GG. Браво. Спечелихме. Уху. О, боже. Има няколко танка. Има и три такива. Боже господи. Това ще бъде много болезнено. Така. Танкове, разкарайте се! Не! Монстре, разкарай се с този гаден танк от тук! Някой да ми направи рампа! Не такава рампа! Това беше на косъм! Не! Човек, оцелях! Бабо! Не карай срещу мен! Чакай! Боже, това се качи върху мен! Така. Грандата ще си прави лоурайди. Аз полетях! Останах 8 човека. Мога ли да го спечеля? Чакайте. Аз никакъв шанс. Абе, ти пък ще кажеш, никакъв шанс. Много са хаотични. Човек, лошо ми е. Не знам какво се случва. Айде, баба замина. Така, останахме малко хора. Монстъра жив ли е? Крадец, здравей. Така, разкарай се. Не. Топчице! Стой далеч! И той умря, 5 човека! Крадец! Това просто трябва да си кажа. Няма! Добре, човек! Защо разбрахме, че крадеца наистина е най-голям? Блъснах се в крадеца и умрях! Проклятие такова! Ще си карам по стената залепен, няма да ми повдигне. Ако някой ме повдигне на лоро, ще му бъда много благодарен. Миналия път един така спечели. Къса с тия, бе! Човек, не знам как спечели. Крадец, имам да си отмъщавам. Опа, рампичка. Не. Айде, заминали си?
направих. Просто не можеш yes! три топки yes! не можеш да следиш. Приятел, приятел! Върви ме! Тръгни ме! А, пази ме, пази ме! Освобождавам те, Васе. Благодаря ти, много старе. Тук някаква гума. Той е танк прави лоурайд, ще го секна. Аз съм съжалявам. На верига с танка. Мале! Мале! Оп, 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 оп. Останаха 10 човека вече, по-малко от 10. Така. Не, господин танк, остави ме, моля ти се. 4! Мога ли да го спечеля този път аз? Васето пак е жив. Нека видим. Някой да го няма да изтрябваш. Той е танк заболя. Оп! Колко станаха? Трима! Това беше близко да се. А! Аз ви казвам, танковете са най-добрите за това. Не, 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 не. Танка ще умре, танка ще умре. Разкарай се от тук, бе, гаден танк. Аз ще карам с това. Аааа! Човек! Добре. Оу! Хайде, хайде! Стига, бе, втори съм, бе! Втори съм! Танк е най-доброто. Човек, добре, бе, кажи ми как танк е най-голямото нещо, как... Оф, хора. Както имах късмет, така и нямах. За жалост на последното завърших втори. Надявам се все пак клипът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!